пате. Лисицата и мечката. Много отдавна Мечокът живеел сред дивите, непристъпни гори в една тъмна пещера. От време на време, когато се стопял и последният сняг, той излизал да подребне на припек или да полови риба в ромолящите планински потоци. Онова, което обича повече от всичко на света, било да усеща как топлият летен ветрец разрошва красивата му опашка. А пишната му пухкава опашка била за чудо и приказ и той много се гордеел с нея. Всички горски животни се дивели на лъскавия му меч и кожух, изпъстрен с чудни златисти кичурчета. Какво мислите за прекрасната ми опашка? Често питал Мечокът горските зайци. Изумителна е, направо е зашеметяваща от връщалите, настръхнали от внушителните му размери и страховити ногти. Виждали ли сте по-великолепна опашка от моята? Подвихвал той на катериците по дърветата. Никога. Ех да имахме и ние опашка като твоята. Припряно отговаряли те, треперейки пред силните му лапи и огромни мощни челюсти. А ти завиждаш и за величествената ми опашка? Подкачил Мечокът и лисицата. В сравнение с моята, твоята е като проскубана стара четка за туалет. Цялата гора завижда за опашката ти, подсмихнала се лисицата. С такава прелест неизменно ще останеш най-великият сред нас. И като рекла това, лисицата тихичко допълнила лукаво. Значи е крайно време да сторя нещо по въпроса. Цяло лято Мечокът наперено обикалял из гората и долината и размахал дългата си опашка, за да могат да я видят всички. Когато настъпил краят на лятото и златните горски листа започнали да капят, той завъртял зашеметяващата си опашка и отново се похвалил пред лисицата. Аз поне си имам разкошна опашка да ме топли през зимата. Ще се увия хубавичко с нея в пещерата и ще се опази от лютия студ. А ти цяла зима ще трепериш с твоята проядена от мълчи опашка, дето се влачи по дирите като проскубана стара четка за туалет. Лисицата нищо не отвърнала, само злобно се подсмихнала. Бил и хрумнал хитър план. От север вече приждали купещи облаци, натежали от сняг, а ледените пръсти на студа бавно стягали езерото между планините. Искаш ли да идем за риба, преди да се отдадеш на дългия си зимен сън, предложила лисицата. Мечокът пренебрежително изръмжал и врътнал опашка. Че аз съм специалист в риболова, сега ще ти покажа как се прави тая работа. А и опашката ми ще ме топли по-добре от одеяло. А ти ще мръзнеш, докато вятър пронизва проскубаната ти стара четка за туалет. О, Мечо, отвърнала лисицата лукаво. Опашката ми може да е проскопана, а с нея ловя повече риба, отколкото можеш да си представиш. Искаш ли да ти покажа как? Имам специален трик, с който ловя най-едрите сьомки. С него и ти би могъл да хванеш най-охранените тлъсти риби, които ще те засиде за цяла зима. Мога да ти покажа. Я да видим тая работа, и сумтял Мечокът и двамата тръгнали по замръзналото езеро. Покрай брега то вече било сковано от лед и лисицата посочила една малка дупка в замръзналата кора. Това е идеалното място да пуснеш опашката си във водата. Щом рибите видят тънките златисти кичурчета по прекрасната ти опашка, няма да устоят и мигом ще се спуснат да ги налапат. Щом усетиш пощипване, бързо ще извадиш опашката си и някоя тлъста риба ще се озове в краката ти. Нищо работа. Който пръв опашка подаде, на вечеря сьомка ще яде. Лисицата се ухилила души и даже топнала крайчето на опашката си в ледената вода. Никак не е студено, излагала хитружата и мигом извадила опашката си. Няма по-лесен начин за ловене на риба, но искам да го запазиш в тайна. Иначе всички животни от гората ще го пробват, а ти не искаш да делим хубавата риба с другите, нали? Не бой се, няма да издам тайната. Намигнал и Мечокът и се взрял в малкия леден отвор, под който водата тъмнела. Но за моята чудесна пухкава опашка ще ми трябва по-широка дупка. С мощните си лапи и яки ногтища той разширил ледената пролука. Сега, похирила се лисицата, трябва само да седнеш с гръб към дупката и да потопиш опашката си във водата. Скоро цял куп риби ще доплуват да й се любуват и ще почнат да я пощипват. Ти пък, щом усетиш това, веднага ще изтеглиш обратно опашката си с рибите, хванали се за нея. Фасулска работа. Мечокът така се полакомил за едра риба за вечеря, че без много да му мисли, цопнал пухкавата си опашка в ледените дълбини на дупката. От сковаващия студ чак дъхът му секнал. Отначало няма да почувстваш нищо, уверила го лисицата. Трябва само да седиш неподвижно и бавно да броиш до най-голямото число, което знаеш. Колкото по-голямо е числото, толкова повече риба ще се хване за опашката ти и толкова по-обилна ще е вечерята ти. Мечокът се изпъчил и потръпнал от вълнение. Охо! С изумителната си опашка ще ловя повече риба от всяка друга мечка в света. Ще счупя всички рекорди. И не само тях ще счупиш, прошепнала лисицата с зловеща усмивка. Виж, сега ще те оставя сам
Да не плаша рибата. Ще ида в онези храсти и ще те наблюдавам. Оттам ще мога да преброя всички риби, които извадиш от водата. Като казала това, лисицата обърнала гръб на Мечока и кискайки се злобно се отдалечила. Той пък примерно се е кордисал неподвижно на леда и замечтал за всички риби, които ще дойдат да се възхитят на опашката. Една риба, 2 риби, 3 риби. Колкото повече броял, толкова повече му се доспивало. 506 риби, 507 риби, 508 риби. Едва успял да изрече и го налегнал дълбок сън. Лисицата видяла това и се запревивала от смях. Взело да се свечерява, снегът се усилил и тя се отправила към дома. На другата сутрин лисицата станала рано и се върнала при езерото, питайки се дали Мечокът се е прибрал в пещерата си възкисел или напротив, смейки се на закачливата й шега. Представете си само колко се изумила лисицата, когато насред леда заварила една купчина сняг. Това бил хъркащият Мечок, все още потънал в дълбок сън. Запревивала се от смях лисицата, като видяла спуснатата в дупката Мечо опашка, замръзнала от край до край. Мечо, Мечо, викнала лисицата. Май чувам една риба да ръва опашката ти, бързо я вади. Мечокът мигом се събудил и сумтял, а изобщо не усетил, че опашката му е замръзнала. Цялата била здраво заклещена в леда. Той взел да я дърпа и опъва, гърчил се и напъвал до рдето. Прас! Любимата му опашка се отчупила, залепнала в леда. Дупето му така си било вкоченило от дългото седене на студа, че нищо не усетил. Чудна работа, сънено промърморил той. Дупето ми май изглежда различно. Прокарал лапа отзад и напипал само едно чуканче там, където преди била опашката му. Дъхът му мигом секнал, когато погледнал надолу и видял косматите кичури, стърчащи от леда. Опашката ми, красивата ми опашка, завайкал се Мечокът. Това е краят на прекрасната ми опашка. Това е краят и на тази прекрасна история. Засмяла се лисицата и се шмугнала в гората, преди да я настигне ръмжащият Мечок. Спряла се веднъж-дваж, колкото да стопли собствената си опашка, която лекичко потръпвала. Крайчезът ти бил поизмръзнал от ковалия гостот след топването в ледената вода предния ден, а лисицата не се е притеснила особено. Заслужавало си връхчето на опашката и да се заскрежи, щом успява да нахитри самолюбения Мечок. Всъщност, краят на лисичата опашка се белее и до ден днешен, с което напомня на всички лисици по света за деня, в който Мечокът безвъзвратно изгубил опашката си. И така, от тогава мечките имат все къси, топчести опашки. Затова и до сега мечките и лисиците никак не се погаждат и няма да ги видите заедно да ловят риба някой следобед. От време на време ще чуете сърдито ръмжене в гората. Мечокът още се оплаква от скорения му някога лисичи номер. Той така и не е преживял деня, в който завинаги изгубил опашката си. И до днес Мечокът и дума не ще да чуе за опашки. Къде пате?